Добър ден. Концепта здраве в традиционната и съвременната българска езикова картина на света. Здравето и болестта са два от най-важните аспекти в човешкия живот. Целта на доклада ми е да бъде представена езиковата реализация на концепта здраве в традиционната и съвременната култура на българина, да се проследят неговите ценностни и образни измерения. В работата се приема лингвокултурологичното разбиране за концепта като ментално-когнитивна същност, която има езиково изражение и отразява представата на човека за определен фрагмент от действителността. Използвани са материали от лексикографски източници, етнологически проучвания, сборници с пословици и поговорки, архиви и проведени асоциативни анкети. Представата на човека, здравето се свързва с цялостност, ненарушимост на организма, с здравина и сила. Данните на езика позволяват да се види първоначалният смисъл, скрит в думата здраве. Праславянската лексема съдорф има значение от добро дърво. А руският изследовател Виктор Мартинов добави още и значенията твърдо дърво и дъб. Подкрепа на възможното значение дъб, Валерия Усачова привежда български обичай на нова година да се закача дъбова клонка над входа на дома и да се изрича пожеланието да сте живи и здрави като дъба. Връзката на здравето с дърво отпраща и към митологичното дърво на живота. Уподобяването на човека с добро дърво според народните вярвания приобщава човека към божественото и осигурява божествена сила. Следа от това вярване, следователите виждат и в обичая да се тука на дърво за предпазване от някакви препятствия или за да се запази нещо добро. Здравето се свързва не само с физическото състояние на човека, но има и духовно измерение. В старобългарските паметници са регистрирани две значения на лексемата – здравие, здраве, нормално състояние на тялото без болести и недъзи и духовна чистота без греховност. В християнството тялото се приема като земно плътско и по-нише за разлика от небесната безплътна и възвишена душа. Старобългарски език прилагателното съдрав е регистрирано с основно значение здрав, който е без болест. Излекуването, премахването на болестта от някого се означава с глаголното съсъчетание съдрав сътворити, а собственото изцеление с приенти съдравие. Здравея стана здрав. В съвременния български език са фиксирани 15 значения на прилагателното здрав, като 7 от тях пряко или косвено са свързани с човешкото тяло. От тълковния речник са посочени първо значение, който има добро здраве, противоположно на болен, второ за орган или част на човешкото тяло, който не е засегнат от удар, нараняване, заболяване, който работи, функционира нормално, очите и са здрави, който е присъщ на човек добро физическо състояние, който изразява здраве. Игуменът със здраво, червендалесто и жизнерадостно лице ни прие твърде любезно. Който е полезен за здравето, здравословен, най-здраво питие за дете е вода. Пето, за време или период от време, през който няма болести, водици, ако е мразовито, годината щяла да бъде здрава. Т.е. няма много да върлуват болести. Който притежава сила, издръжлив, силен, як, издръжлив, ти се бореш отлично на живота и смъртта. Най-после здравият ти организъм надделя победи. И седмо, като съществително за човек, който е добро здравословно състояние, станка е изгледа очудено и по лицето й падне на нехубава сянка от лошо предчувствие и от завист, която недъгавите всякога имат към здравите и жизнерадостните. Повечето съществителни са значения здрав човек в диалектите са от основа здрав. Здравенак, здраванак, здравеняк, здравеначка, здравенячка, здравенан, здравец, здравица, здрав камен и други. Срещат се още и бабанка, кукурек, червеняк. Освен общобългарската форма на прилагателното здрав, в диалектите се употребяват и словообразователните варианти здравендали, здравенинки, здравеничък, здрав, здравишат. Корен здрав е на лице в някои от регистрираните табуизирани названия на болести, като здравица и здравичката, жива и здрава. Основата на табуизирането е вярата в магическата сила на думите и желанието да не се предизвиква болестта, като се скрие нейното истинско име. Болестите се възприемат като живи същества или демони, които не обичат да чуват имената си, с употребата на название, означаващо нещо противоположно на болестта, се цели тя да бъде умилостивена. Към здравето има отношение и значението на прилагателното цяло, непокътнат, невредим. В старобългарски тял бъйти здрав съм.
както и на глаголите оцелявам, съхранявам се цял, т.е. оставам жив, изцелявам, оздравявам, излекувам се и изцелявам, излекувам. В старобългарски са творити цял, излекувам, изцелявам. Телесно здравия човек е цял, недокоснат, цялостен, невредим. Вътрешната форма на някои от диалектните названия за прилагателното име здрав или съществителното съзначение здрав човек разкрива портрета на здравия човек в народните представи като хубав, хубав, с червен цвят на лицето, червеняк, кръвен, изправена стойка, здрав и прав, здрав, прав, пъргав, цвръст, бодър, жизнен, животен, живостен, издръжлив, устойчив, жилав, жилес, държалив, държалив, държалит, силен, як, ячък, ячо, крепан, крепив, крепък, челичен, добър, харин, арин, читав и други. Връзки с на здравето, с доброто, с добруването на човека може да се открие в глаголите, означаващи подобряване на здравословното състояние, подобрувам се, подобрим се. В лексиката и устойчивите сравнения, здравия човек се сравнява с представители на животинския и растителния свят. Здрав като бик или даже само биковит, здрав като елен, здрав като арслан, здрав е като некоя трънка, здрав е като некой кукурек. Кукурек също, здрав като здравец и други. Доброто здраве се асоциира често и с различни материали, които се отличават с твърдост, като камък, кремък, желязо, стомана. Здрав камък, здрав като кремък, здрав като кремик, челичен, здрав като челик, железен, като некое железо е здрав и други. Сравненията може да имат и отрицателна семантика по отношение на здравето. Например, здрав като кошница, много болна в кека, отгнило яйце по-здрав, нездрав болнав човек. Ироничният ефект се постига чрез противоречието между семантичната характеристика на сравняващата част и семантиката на опорната дума здрав, в резултат на което се променя значението на цялото съчетание. Използването на две еднокоренни думи в сравненията като здрав като здраве, здрав здравишат, създава търсене на благополучие, тъй като се смята, че звуковата прилика или етимологичното родство на имената има магичното свойство, силата да предизвика съответното действие или състояние, в случая здраве. Значението на физическото и психическото здраве за човека е богато отразено и в фразеологията и паремиите на българския език и неговите диалекти. Здравето е най-важното условие за човешкия живот. Животът е хубав само когато човек е здрав. От здраве по-хубаво няма, имаш ли здраве всичко имаш, нямаш ли здраве нищо нямаш. Доде е човек здрав и водата му е сладка. Здравият човек преодолява успешно всякакви трудности. Здрав човек гладен не умира, като е здрав човек всичко постига. Здравето е по-ценно от всякакви материални блага. Здравето е най-голямото богатство на света. Здравето е най-голям имот. То е най-голямата ценност, която не може да бъде придобита с пари. Всичко се купува, само здраве не може. Като възприемането на българина дори бедността не е толкова страшна, ако човек е здрав. Докато е жив човек да е здрав, макар и да е малко сиромах. Ръжен хляб да ям, ама здрав да бъда. Връзката между парите и здравето има и обратна страна. Бедността, липсата на пари могат да разболеят човека. Без пари здраве суха болест. Голо здраве жива болест. Здравето е ценност, която трябва да се съхранява. Не съм си намерил здравето на пътя, се казва. За опазването му трябва да се спазват някои забрани и ограничения. Който си реже ногтето в неделя, здравето си реже. Представите на традиционния българин, здравият човек обикновено е пълен, на телесната слабост се асоциира по-скоро с болест и немощ. Ако го гледам така слаб, ама много е здрав. Младежкият вид също е свързан с добро здраве. Млад е, който е здрав. Здравето присъства по желанията и благословиите на здраве, остани си със здраве, здраве да е Господ, здраве да ви дава. Здравето и пожеланията и благословията е тясно свързано с живота. Живот и здраве да е, да ходи по живо, по здраво, живо, здраво до година, до амин, жив и здрав да си. Пожеланието за здраве е най-разпространеното славянско приветствие, а представата за здравето като най-висша ценност в човешкия живот обяснява включването му в традиционните поздрави. Българското езиково съзнание, концепта здраве е тясно свързан с концепта болест, с който образува семантична опозиционна двойка. В борбата с болестите българите изграждат богата система от знания, свързани с лечението на различните заболявания.
В народната медицина съществуват различни превентивни и лечебни практики, в които се преплитат елементи от емпиричен рационализъм и магични представи. Запазването на доброто здраве, свързано с редица действия, насочени към това да не се допусне преминаването на болестта отвъд своето пространство и навлизането и в света на хората. За тази цел се спазват различни забрани или се извършват обредни действия, почитат се светци, които са покровители на определени болести и предпазват от тяхната поява. Грижата за здравето е част от задълженията на жената в българското традиционно общество, за което тя се подготвя като освоява някои практически знания наред с домакинските умения. Като свети лечители са почитани свети Дамян и Кузма, свети Иван Рилски, обед за здраве се дава в деня на свети Илия, закрилник от болести е и свети Димитър, повелители на чумата са преподобни Антоний, свети Атанас, свети Хараламп, свети Симеон, пък е покровител на бременните жени, света Варвара Варнава предпазва от полудяване. Празникът е посветен на свети Евтимий, Ихтим Петелар от ден Петли от ден, свързан със здравето на момчетата, като основно обредно действие коленото на петел. Турвакането с дрянова пръчка на 1 януари е за предпазване от болести през годината. Ритуалното къпане на Иванов ден и на нейнов ден е свързано с магическата сила на водата и също има за цел запазване на здравето. За потрофейна функция се използват различни амулети – амайлия, страшник, талисман, урочица, урочник, кунци, нищелки, червен конец и други предмети, растения като чесън, лук, босилик и други. Прави се курбан за здраве, спазват се определени забрани. Любопитен е фактът, че традиционната култура на българина познава и вакцинирането против шарка, значително преди то да стане част от практиката на официалната медицина у нас. От диалектите се срещат названия болястване, бележуване, сумая, болястване, пелцуване, пресъдуване и амболяска за ваксина, ашлама, бол, други. Вакциниране против шарка, подобно на практикуваното в българската традиционна култура, при което се взема гной от дупките на болен човек, се свързва с името английския лекар Едуард Дженър, а терминът ваксина е от латинско вака краве, предложено от Йорк в 1881 година. Ценностната система на съвременния човек, здравето също е един от най-важните фактори в живота. Свидетелство за това са регистрираните в българския книжовен език езикови колокации с компонент здрав. За здравето се полагат специални грижи, като здравословен живот, здравословно хранене, провежда се здравна просвета, съществува здравно движение. Лечението и профилактиката се осъществяват в здравни заведения. За здравето на обществото се грижат здравни работници, здравни служители, учреждени институции като здравни фондове, здравна каса, здравно осигуряване се грижат за финансирането на здравната система и здравеопазването. Интересни резултати за мястото на концепта здраве в езиковата картина на света в съвременното българско общество представят данните от 264 асоциативни анкети, проведени с лица на възраст между 18 и 65 години. Използвани са 14 думи стимули, сред които съществителното име здраве и прилагателното здрав, с цел да се проследят конкретните асоциации, предизвикани от следваните участници в анкетата. Според получените анкетни данни, здравето е оценено като най-важното на света, най-ценното, скъпоценност, богатство, най-желаното нещо, всичко за човека стои на първо място. То се свързва с живот, жизненост, енергия, активност, неуморност, сила, създава радост, щастие, свобода, хармония, баланс, спокойствие. Здравето е предпоставка за успехи, като разграничава се физическо здраве и психично здраве. За съхраняването на доброто здраве е необходима профилактика и здравеопазване. Здравият човек е жив, жизнен, изпълнен с живот, енергия, бодър, свеж, щастлив, млад, красив, елегантен, духовен, осъзнат, развиващ се. Той е тял, силен, здравеняк, як, железен, твърд, корав, жилав, устойчив, издръжлив, неразбиваем, читав във форма. Здравия човек се свърза също с веселба, танци, спорт, движение, също и с труд, дълголетие, ум, дух. Думата стимул здраве обаче предизвика не само положително маркирани асоциации. Някои от анкетираните са посочили антонима на здравето болест и свързаните с лечението на болестите, лекарство, витамини, възстановяване. Както се вижда от анализа на анкетните данни, асоциациите, които възникват у анкетираните лица на думите стимули, напомнят за вътрешната мотивация на съответните диалектни названия за съществителното име здраве и прилагателното здрав, разглеждани по-горе. В
Представата за здравето като една от най-значимите характеристики на човешкия живот присъства в съзнанието на всеки човек, но има и културно детерминирани измерения. От направения анализ за езиковата реализация на концепта здраве може да се направят следните изводи. Както в традиционната, така и в съвременната култура, здравето е ценност от виш порядък, естествено и търсено състояние. В традиционното общество запазването на добро здраве има до голяма степен утилитарен характер. Здравият човек може да извършва различни дейности, с които осигурява прехраната и благосъстоянието на семейството и рода. В съвременното общество здравето също е висша ценност, а здравословния начин на живот и здравословното хранене дори се стигнат и в полк. Значение има и както физическото, така и душевното здраве, здрав дух, здраво тяло. Към утилитарните измерения се добавят и естетически. Здравият човек се отличава не само жизнено с работоспособност, но и с физическа красота, с здраво и стройно тяло. Концепта здраве е тясно свързан с концепта болест, с когато образуват на двойка, алексемите от тематичната група, тематичните групи здраве и болест се откриват познанията и опита на обществото, профилактиката и лечението на болестите. Благодаря за внимание.